Здравейте, приятели! Здравейте на всички! Добре дошли на моя канал Магията на Вселената. Днес ще направим един разклад на тема: ще се върне ли намисленият от вас човек? Ще се появи ли отново? Благодаря на всички за коментарите, за хубавите думи. И така, да видим. Намислете си човека, който ви интересува, за който мислите. Представете си го, последната ви среща, неговите думи, лицето му и да видим какво ще кажат картите. Вие сте жена, която се позовава на разума си, на логиката си. Действате хладнокръвно, разумно. Виждате нещата ясно, такива каквито са. Но относно този човек все още имате някакви илюзии. Стоите, може би, в очакване да разберете, да получите отговори. Дори да виждате истината такава каквато е, ситуацията такава каквато е, все още сте в някаква илюзия относно този човек. Имате и други избори. Но смятате, че в тази ситуация между вас трябва да давате или да получавате справедливо. Това е човек, властен, със своето минало зад гърба си, постигнал много. Човек, който контролира всяка ситуация в живота си. Да видим, ще се върне ли той. Определено за сега не. Той стои в едно удобно за него състояние на изчакване, където може би от дълго време се намира. Така му е удобно. Вероятно има интереси на друго място. Ако се завърне, то ще е бавно. Няма да бъде веднага или бързо, но отново ще прояви желание да брани своята територия, да не ви допуска близо до себе си. Да, определено защитава своята стабилност, своя комфорт, своя начин на живот, това, което е изградил, това, което има. Ще има действие от негова страна. Внезапно, може би. Тогава, когато най-малко очаквате.
и то чрез трети лица, негови приятели, ваши общи приятели, може би, познати. Ако не контактувате по някакъв начин, нямате комуникация с него, това ще дойде чрез трети лица. И да видим до какво ще доведе това. Отново нещата ще бъдат неясни. Някакви тайни, които няма да ви бъдат открити. Нещо, което няма да ви е ясно отново. Ще бъде скрито от вас. Този човек е поел по пътя си някъде на друго място. Има много скрити неща от вас, които няма как да разберете. Поел е към нещо ново. Взел е решение да продължи живота си в нова посока. Да видим какъв съвет ще дадат картите за вас в тази ситуация. Какво е най-добре за вас? Отървете се от тази зависимост. Този човек ви държи в плен. Ментално. За вас това е клетка, от която трябва да се освободите. Зависимост, от която трябва да се отървете. Вие сте силна жена. Вие сте самодостатъчна жена. Имате всичко в живота си. Постигнали сте много. Заслужавате да бъдете ценена. Заслужавате нещо много по-добро от това. От тези неясноти, от тези скрити неща. От това да се раздавате за човек или да очаквате човек, който единствено се интересува от себе си и своя комфорт. Картите ви съветват. Вземете решение. Направете избор в полза на себе си. Изберете себе си. Изберете това, което е важно за вас. Изберете това, което ще удовлетворява вас. Вие трябва да бъдете най-ценна за себе си, за близките си, за тези хора, които ви уважават и обичат. Така че, мили дами, изборът е във вашите ръце. Това, което ще изберете, е много важно. Дали да се освободите от тази зависимост, изборът е пред вас. Това беше от мен за днес. Пожелавам ви да бъдете все така императрицата в живота си. До нови срещи!